През целия месец март Университетска болница Майчин дом провежда безплатни прегледи за жени, страдащи от ендометриоза. Аз съм доктор Дорян Босев. Аз съм лекар, асистент, работя във втора гинекологична клиника на Университетска болница Майчин дом. Искам да обърна внимание на месец март, който не е случайен месец. Това е месецът, посветен на жените, страдащи от ендометриоза. Това е месец, който трябва да засили информираността на обществото към ендометриозата. Ендомарч е глобално движение, което се провежда в повече от 60 държави. В него участват над 100 организации. То е инициатива, която е оглавена от професор Камерън Нейджат от Нейджат Family Foundation. Аз имах удоволствието да работя с професор Нейджат в Станфорд една година и да пренеса опита, който натрупах там, тук в България, в Майчин дом. В Майчин дом ние подкрепяме тази инициатива и всички жени, страдащи от ендометриоза, които имат симптоми на ендометриоза, които имат болезнена менструация, обилна менструация, които имат предишни интервенции, свързани с ендометриоза, могат да ни посетят всеки работен ден. От понеделник до петък ще има безплатни прегледи. За повече информация вижте коментара под този. Българската жена заслужава да живее без болка. Българската жена заслужава да живее без страх. Българската жена заслужава най-вече да бъде майка. Затова ендометриозата е много важна. Затова трябва да обърнем внимание на това заболяване.